Здравейте приятели, правата колонка за събота е готова. По моя си подход избрах мачове с средни коефициенти към малко над средните. Пообиколих доста първенства всякакви в Европа, така че да започваме. Лидс не му 1.78. Селта Осасуна Хикс 2. Тук е единственото малко по-претеснителен матч за мен, но смятам, че Осасуна е в добра серия и може да измъкне Хикса. Ботев Плодив, Ботев Враца единица категорично. Казвам ви да играете на няколко места, ако ще а, пускате различни фишове. Галата Сарай Бешикташ, гол, гол. Дерби имаме в а, Истанбул, в Турция. И Паратинайкос, Олимпиакос, дерби и в Атина. Под 2,5 гола за 1,65. Общо 11,86 от тази права колонка.